днес рано пристигнах на работа. Ще мога да седна да си направя едни теми по педагогика за изпита и да си изпия кафето. Спокойно. И така. После ще трябва да отида до университета. Имам изпит по педагогика и по български език. Надявам се и мисля, че всичко ще бъде наред. Отивам към университета, почти съм там. Това е много хубаво, снежно, бяло и ще искаме палче за изпитите. Изпита мина много добре, по-добре от очакваното. Изкарах петица и съм много доволна. И се върнах на работа отново. Децата са тук. Имаме да им преподаваме за добро и лошо. Много хубава тема. Приключих работа за днес с децата и беше много хубаво, много забавно и много удовлетворяващо. Понякога е прекрасно да си напомним за нас самите, въпреки че сме големи и зрели хора, кои са добрите и кои са лошите неща, които правим в ежедневието си. Добро утро от мен. Аз преди мъничко стигнах на работа, направих си кафе. Сега ще поправя тук някои неща, ще седна да си го изпия и чакам децата. Днес, малко по-късно, съм на татус. След доста чудене, търсене и какво ли още не, най-накрая реших какво да си направя. Ще ви взема там с мен, ще видите целият процес на правенето и след това имам още малко работа. После се връщам тук с децата, ще работим по темата, за която ви казах вчера. Приключих с статуса, стана супер готин. Супер готин, аз съм страшно доволна. И от моя избор, и от това как е направен. Подолу в описанието ще оставя инстаграма на татуистката ми. Ако се решите, много добра. Аз лично не бих я сменила за нищо. И още взето, сега се върнах на работа. Всеки момент ще влезна и започваме работа с децата. Здравейте от мен в банята. Аз се прибрах, правих се вечерях и всичко. Сега съм решила да си накадра косата за утре, защото не съм слагала абсолютно никакви стилизанти. И тя ще бухне сутринта. Та ще си я накадра с преса. После най-вероятно ще си сложа някакви маски, да се поглезе малко. И ще си легна да си гледам сериала. Малко сме на тъмно, но така ми е атмосферата в момента. Така се чувствам. Сега ще видим като запалим свеща. Малко по-добре. Така. Нека се възползваме от всички свещи, които са ни налични, да ни мирише на хубаво, да ни е готино. И така. Ето, направихме си светлината. Що годе прилична. Така. Ще си сложа от ето това. Много яко. Води се маска балсам за устни и
страшно много хидратира. Моите по принцип са супер сухи. Ето вижте. О, как бляска! Нека да не съм го ползвала преди, но не съм се оглеждала така. Както се виждам в момента. Ще си сложа ето тази маска. Аз, примерно, като има толкова много продукт и си го разнася надолу по врата. Не знам вие. Май ще по-добре да си сложа една шнома за коса. И мисля малко по-късно да я вържа, за да не се развали утре, въпреки че я пръснах с лак. Надявам се да няма проблем. О, те са черешки! Не знам, може видите. Тук има черешки. Потече. Много яко. И напипане също е много готино. Защото черешките са като 3D. Ами с малкия сладкиш си правихме компания, докато седях с маската. И така. Ами днес беше доста динамичен, но и доста приятен ден. Така че, ако ви е харесало, може да се абонирате и да харесате клипа. И очаквайте още такива видеа. Кажи чао!